Приемаш същата. Да. Ти. Ебате, знаеш скандална. Същата Това е. пекло не знаеш ли. Едно към едно. Аре, let's go, брат. Аре, Петко. Пак ти мързеливата мърша. Кой скажа? Мършо. Сега не го мъкна, че мина един път и го насрам. Ба! Ти ще кажеш, че го прибираш у вас. Ще кажеш, че не стои в моята стая до леглото ми. Само едно тъпо. Право си едно и бажи там, човек. Сега го багам газа. Едно каля. Петко, И той долу е? Правил беше си, Не знаме. Какъв беше този тук с колелото е? аз получи му казах, Камерата или не записвах? два пъти му казах, че има своята. Да, казах. Льона, къде браш? Его Петка тук горе! Той прибил ли се там, какво прави? Май не. И са хили. Ко стана, Петко? Къде? Тук е! Петко! Ко стана, бе? Я свали тази сказка. Не да те видя как изглеждаш. Скандал. Знаеш кой имаше едни врати, брат. Направо са парзали.